Когато една двойка преминава през конфликт, раздяла или загуба, първата асоциация обикновено е разпад. Но не винаги конфликтът е разрушителен и не винаги той означава край. Понякога може да е ново начало. Това е част от една статия, която можете да намерите в моя сайт, която е фокусирана върху посттравматичния растеж. Посттравматичният растеж е понятие, за което много рядко се говори. По-често сме чували да се говори за посттравматичния стрес. Посттравматичният растеж накратко означава начинът, по който ние израстваме през трудностите, новите умения, които придобиваме и как всъщност можем да погледнем на предизвикателствата, с които се срещаме, така с малко повече позитивизъм и като ключ към изграждането на нови умения, на промяна в положителна насока, като всичко това може да бъде валидно в индивидуален план, но също така и в нашите отношения с партньора, с приятели, с хора около нас. Понякога двойки идват при мен с идеята, че семейната консултация е последна инстанция, последен шанс за тяхната връзка и че аз едва ли не ще мога да им кажа, да, вие ще можете да оправите своите отношения или не, това вече е непоправимо. Това не може да се случи, нито никой колега не би могъл да даде такава прогноза или диагноза на взаимоотношенията, по-скоро можем да разгледаме кризата от така няколко страни и да видим кое във взаимоотношенията е довело до тази криза и какво всъщност означава проявлението на дадени неефективни отношения. Търсейки този смисъл, можем да потърсим вариант за промяна или поне да дадем смисъл на настоящата ситуация, което от своя страна също може да подкрепи подобряването на връзката между партньорите. Ходенето на семейна терапия е дълъг процес, обичайно. Необходими са много повече от една, две или три срещи и е добре партньорите да бъдат настроени с мисълта, че това е процес, през който те решават да преминат, да си дадат време и да влязат с желание в кабинета или пък онлайн в терапевтичния процес, да не го считат за събитие, за момент на среща, на която някой ще им каже има ли смисъл да продължат или пък няма. Никой терапевт не би трябвало да изрази подобно мнение, защото всъщност никога не знаем какво ще излезе в процеса на терапия.